Здравейте, приятели! Днес в фолклорна трапеза ще продължим, нека така да я наречем, зелената серия от ястия. Миналата седмица по повод Благовещение, когато за пръв път се консумират пресни зелени растения, за да потече в тялото на човека нова кръв, излъчихме две постни рецепти с лопуш и киселец. Днес на трона е копривата. Точно това растение отдавна е в полза на човека. От неговите дълги ликови влакна в миналото са правили хартия и зебло, плели са канапи и рибарски принадлежности. Но най-ценни за човека се оказали многобройните лечебни свойства на копривата. Спарещите и клонки селските лекари налагали болния, за да премахнат болката в ставите при пристъп на ревматизъм. Хората забелязали, че покритите са свежи, ситно нарязани листа от коприва рани, престават да кървят и заздравяват по-бързо. С нея започва лечението на туберкулоза, треска, малокръвие, водна болест, различни кожни болести. Ето защо днес в фолклорна трапеза, веднага след музикалния старт на предаването, ще ви предложим три рецепти с коприва. Останете с нас! След първата фолклорна песен за днес, сега продължаваме по основната ни тема – копривата. Наричат я чудо на природата или ликовит дар, и това не е далеч от истината. За хранене се използват само листата на копривата. Добре е тя да се употребява прясна, откъсната в периода преди цъфтеж. Това време се познава по кичестите зелени мънички цветчета, обикновено в най-горната част на растението. И така, време е за първата ни рецепта с коприва за днес. Започваме с копривена салата. Освен коприва, какви други лесни зеленчуци използвате в кухнята? Друго, лопуши. По-нашему, пред нашия край се казва лопуши, някъде го знаят лапът, спанак и копривата. Това са, които се използват най-често. Какво приготвяте с тях? Супа с лопушето. Приготвяме супа от лопуши, яхния от него, супа от коприва, баница с лопуши също приготвяме.
Това е. Знаем, че копривата е много полезна за нашия организъм. Не всички обаче я обичат. Да, тя е много полезна, съдържа желязо и най-хубаво е да се консумира съвсем прясна, да не е попарена, да не е минала термична обработка. Аз се спомням като малка, дядо, как я мачкаше в ръцете си с лучица и така я ядеше, както е най-полезна всъщност. Както е нашата сега, да, прясна коприва. Ще бъде, да, така ще е приготвен по този начин. Добре, да започваме тогава. Това са пресни лук и чесън. Да, така, да, от градината, пресни. Тази сутрин съм затръгнала. Освен тази салата, други салати какви приготвяте характерни за този край? Ами, сега вече в сегашно време, нали, салата маруля, към която се прибавят пак пресен лук, пресен чесън, краставички, червени репички. Това е най-характерната салата, която правим, приготвяме за Велик ден и за Гергьов ден. Преди да излезат вече доматите. Всичко домашно? Да, всичко е домашно. Яйцата също са домашни. Са домашни, да. Пари ли копривата? Не, малко. Пари, ама мен не ме е страх, не е страшно. Важното да сме здрави, да го направим. По-хубаво да ги накъсаме само лищенцата. Тя е съвсем млада коприва, сега е поникнала. И връхчетата събират. Често ли приготвяте коприва? Не много често. И сега да посолим. И да я омачкам хубаво. Нищо, че много пари в момента, но с лучицата ще угаси огънят. Така да я намачкаме. Сложим. Малко, я ако обичаш, че съм била така. Това е олиото и малко оцет. Пак ще намачкаме хубаво. Яйцата цели ли ги слагаме? Не. Ще ги сега като сложим в чинията. Сега така. Да стане. Само витамини има в тази чиния. Да. Това е най-полезното. Убива всякакви вируси. Помогна. Да стане по-бързо. Така. Оп. Това е. И им показахте една чудесна рецепта, да, за здрав дух и здраво тяло. Да, най-важно. Здравето, да, е преди всичко. Най-важно е здравето. Точно така. Благодарим ви за тази рецепта. Копривена салата с яйца. Необходими продукти. Коприва около 500 грама. Пресен лук 3 стръка. Пресен чесън 3 стръка. Яйца 3 броя. Сол, олио и оцет на вкус.
Фолклорна трапеза продължава. Припомням, че днес темата на предаването е копривата. Затова сега следва още една рецепта с това толкова полезно за човека растение. Ако искате да научите как се прави чорба с коприва, не сменяйте канала и останете с Фолклорна трапеза и в следващите минути. Уважаеми зрители, Леля Ани за днес се обещава да ни приготви чорба от коприва. За да се направи копривена чорба, трябва първо да се избере коприва. Бере я сутрин, преди да я напеко слънцето, защото после будилчетата не може ги хвана. С една ножица стара, остригвам и вземам го. Може, понеже е млада още, може от стеблото да се ползва. И след това я измивам, после я попарвам в леко подсолена вода. След като я попаря... За колко минути? За 30 минути, даже и за по-малко. Да. След като я попаря, я оставам да изтини. И сега това нещо го направих тази сутрин вкъщи, а тук ще продължа, ще я нарежа на ситно, ще нарежа зелен лук и слагам да се вари. Като се посвари, вече ще се направи застройката. Застройката се прави с едно яйце, налива се малко лимонова киселина, се налива да не се пресича белтъка и слага се две лъжички квасено мляко, две лъжички бръшенце. Разбърква се добре и след това се взима малко от бульона на чорбата и се налива да се разреди. След това се допълва в съда и се чака да поври една, най-много две минути, чорбата е готова. Често ли си я приготвяте? Не си приготвям често, но като бяхме малки, мама ни приготвяше и казваше, че съдържа желязо. И се смееха и каза, който изяде повече чорба, един гвоздеш, все едно ще е взимал. Като деликатес или като подправка на чорбата, след като се снеме и леко позастини, слагам изчукани орехи. Това е любопитно. Да. Сигурно върви. Върви, да. Еми, по този начин в Диблез ги правим. Аз сега малко, може да не е скромно, но аз съм коренячка дебелчанка. Баща ми и майка ми са от Диблез. И тези традиции ги познавам и ги спазваме. Добре, нека да започнем с работата по приготвянето на тази чорба. Чорба се нарича, а не супа. Чорба се. Така сме я наричали ни. От малки до сега. Сега е време да поставим старта на приготвянето на тази чорба. Да, добре. Казахте, че ще нарежете наситно копривата. Копривата съм я попарила в леко подсолена вода и сега ще я нарежа наситничко и ще я сложим след това лука и ще ги сложим да са варят. Когато е по-стара копривата, е хубаво само листенцата. Само връщетата и само листенцата. Защото много твърдо стъблото. Ще готвите на огън. Да. Подготвяне зад нас. Имам един бакърен тиган. В него ще стане бързо. Когато се попарва копривата в вряла вода, ли се пуска или се слага със студената да се чака да не, заври? Не, във вряла вода. Пуска се във вряла вода. Заври и като сложа се очицата, за малко спира, слагам тогава. Излагам капака. После намалявам леко температурата, за да може да не кипне пък. Пази я да не кипне. След подготовката на копривата, сега следва... Сега почвам да режа зеления лук. Хубаво е с зелен лук да се приготви най-вероятно тази чорба, но ако няма... Хубаво е с зелен лук, но ако няма, слага с здрав лук. А пък аз да ви кажа, в Диблес от 2 години селектираха някакъв лук, който не озрява и не прави тези копита, дето трябва да се чупят, а от едно лукче стават най-малко 4, даже и 6. Гледате такъв лук по градините? Да, имаме такъв. Каква е историята на този лук, откъде идва той? Някой го донесе от Силистринския край и съм много доволна за салати непрекъснато, даже като излезе доматито, и си слагаме зелен лук с домата. Много хубаво е. По-вкусно е. И така и на окото е по-добре. Особено за ракията. Салата за ракия. А тази чорбица с какво върви? Сиренце. И
когато беше пролета и варени яйчица. Готова сте вече с подготовката и на копривата и на лука. Да. Сега следва да се обърнем към огъня, най-вероятно. Да, към огъня. Сега ще се взема съда. Имаме на един бакърен тиган в него. На колко години е този сега? О, може би на 100. Не знам. Имаме мъжка подкрепа при приготвянето на чорбата. Павел помага и за огъня, но и за водата. Павел, че подай ми вода, ако обич. Това е затоплена вода. Нали? От затоплената. О, благодаря. Като количество колко е? Колко? Ако потреба, може би 1 литър. Ако потреба, ще добавим. Да, добре. Поставя се копривата. Копривата се изсипва в тигана. След това се изсипва зеления лук. И се слага малко солчица. Още на този етап. На този етап и вече ще наблюдавам да се свари. Казахте, че в копривата има... Малко във водата има, да. Но е така, пак бях сложила малко, да. За да се свари. Значи тук трябва да се внимава. Да, не трябва да се присолява. Да. Не е вкусно, а не е и полезно. Ето слагам тигана. И сега чакаме да започне да врием. Обикновено този зеления лук е млад и бързо ще се свари. Не му трябва много. Коприва е сварена и ще стане по-бързо тази чорба. Остават броени минути до като чорбата добие пълна готовност, през което време може да приготвите. Да. През това време аз трябва да направя застройката. Застройката се прави последния начин. Едно яйце се чуква в купичка. И към него се добавя малко сол. Две лъжички почти кисело мляко. И две лъжички брашно. Трябва да се разбие. Сега да я разбием. Като количество, колко супи излизат от... То зависи колко тигана. От тигана могат да взедат и 6 и 8 порции. Зависи хората доколко искат да им се сипи в купичките. А иначе количеството коприва в суров вид... Колко беше? Как изглеждаше? Може би това е една четвърт от това, което е набрано. Защото като се попари и то се... Намалява обема си, да, за това питам. Да. Всякът се разби добре, трябва малко да се вземе от бульона и да се прибави към застройката. Сега ще направим... Взимаме от бульона на чорбата. Продължаваме да разбиваме застройката, за да не се пресече. Макар че аз съм взела мерки, сложила съм малко лимон тузо, сложила съм две лъжички кисело мляко и въпреки това трябва да внимаваме. Без олио ли се готви тази чорба? Без олио, защото в орех има така малко блажника. Иначе когато се е налагало моята майка да готви на ядене, слага олио, слага оризица. Наближават Богородичните пости. Да. Във вашето семейство има ли традиция да се пости? Ние вече нямаме такава традиция. Пък да не казвам за внуците. Като им готвим и те питат, той ли ще ядем им нещо до постното? И сега това количество се връща в... се изсипва в тигана. В тигана също с енергично разбъркване. Да не също да не се прицеди, да не се пресече. Стана гъста, хубава чорба. Сега малко трябва да се сложи на огъня,
малко няколко пъти да се вижда, че завира и вече е готова. Отиваме пак до огъня. Пак отиваме до огъня. Какво остана да направите за финал? За финал искам да разбира как е на вкус, как е на сол и тогава ще го сваля, да не се изложа пред гостите. Добрата домакиня винаги ли трябва да опитва? Да, задължително. И трябва да внимава. Добре е. На вкус и на сол е добре. Значи мога да сваля вече тигана от огъня. И да направим една порция. И ще направим една порция. И казахме, че отгоре в купичката се посипа с орехи. Чукани орехи. И супата е разкошна. Макар, че ние му казваме чурба. Стигнахме и до тази част, която ще сипете една купичка супа. Да, да. Чурба, за да видим и как изглежда. Как и на вкус. Поръси ми с орехи, за да приключи приготвянето на рецептата. Значи по-питателна, по-полезна, по-хранителна ще бъде с чукани орехи. Тук според вкуса на човека. Да. Лелю, Ани, много благодаря за тази рецепта, която приготвихте за нас и за зрителите на Фолклорна трапеза. Желая ви дълъг живот. Хубаво семейство, здраво семейство, живот и здраве на всички. Благодаря, обаче вие не знаете колко е вкусна. Трябва обязателно да я опитате, за да разберете харесва ли ви и може да тогава вече по рецептата да си направите. С дървена вължица се яде в такава купичка. Заповядайте. Благодаря, ще я опитам. Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търнов град и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. И през 2023 година Световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Днес в фолклорна трапеза говорим за копривата. Диворастящата коприва е растение, прилагано в традиционно билколечение от незапомнени времена. Освен по нашите географски ширини, исторически данни сочат, че билката е използвана също така от народите в Древен Египет и Древен Рим. Днес всички знаем, че заради високото съдържание на желязо билката е добро средство против пролетната умора, анемията, повишава устойчивостта срещу различни заболявания и подобрява обмяната на веществата. Това обяснява и нейното широко приложение в кулинарията. Рецептите, в които копривата е основен продукт, са наистина много. От салати, та чак до десерти. Сега следва да видим как в Дряново правят каша с коприва.
Фолклорна трапеза, уважаеми зрители, продължава с рецепта, а тя е типично пролетна и нея ще ни я представи баба Маргарита, дошла от западния край на България за хубав мъж. А, така, тук става интересно, обаче аз ти предлагам да разказваш. Докато разказваш, ще приготвяме госбата, но първо да ни кажеш какво ще ни приготвиш. Ами ще приготвим една типично пролетна госба, бърза манджа се казва, купривена каша. Какво ни е нужно, освен куприва? Ами малко брашенце, малко лучец, малко подправки, малко олио и това е. Виждам джоджанче. Да, джоджанче, магданозче, копър, малко щипка черен пипер. Купривата е прясна? Съвсем прясна, вчера брано. Така? Жарка ще ли много? Малко, но е полезно. Добре, нека да започнем сега да я приготвим. Ами набираме купривата, нарязваме я на ситно и я оставяме на страна. След това вземаме много лук, нарязваме и нея на ситничко. Стар лук? Ами стар лук е една глава, без стар лук не може и без стар човек не се минава. Абе ти въртиш случай все за любов говориш тук. Ама то е така, че и манджите трябва да се готвят с любов, за да са вкусни. Направя такава съм си любовчийка, съм от дете. Добре, хайде разкажи ми сега кога наистина дойде в Дряново и... В Дряново дойдох на 1 януари 1960 година. Тогава се омъжих и тогава дойдох в Дряново. Не познавах Дряново, не познавах дряновците, но бързо свикнах, защото съм си такава общителна, малко штура в главата. И свикнах, родиха се децата, пораснаха. Ти от кой край си? Старях, аз съм от Пернишкия край, цяло голямо Бучино. Така, и една шопкиня си? Гравка. Гравка. Никога не разрешавам на гравците да им казват шопи. Каква е разликата? Разликата е голяма. Айде кажи ни. Шопите са си шопи, а ние сме гравовци хубави хора. И какво има лошо на шопите? А, не знам, и те са си хубави. По-своему. Нарязваме лука на ситно, нека докато си разказваме и да споделяме на зрителите какво правим. Ами режем лука, колкото можем по-наситно. Тази рецепта кой ти я е казал? Ами от мама съм я видяла, защото те по цял ден на нивата работиха, челят много, гладни, вечер като дойде какво да прави, като няма нищо, ще набере шепа куприва или шепа лапът и ще стъкне на гозба, ще събере челята. Олиото. Слагаме олиото. Татко ми беше миньор. Хем селското стопанство гледаха, хем на работа ходиха. И коя поред беше в семейството? Първата, първата. Най-голямата? Най-красивата и най-голямата. И сигурно на теб май са възлагали най-много надежди и отговорност. Ами да, това е истина. Аз гледах по-малките. Най-малкият ми брат е по-малък от мене, 11 години. И аз съм го гледала. Как се отразява тази отговорност върху едни крехки плещи? Все пак ти не си била много голяма, а пък... Ами си останах малка от много работа, от блъскане. Всичките ми братя и сестри са високи. Пък в Дряново завърших икономическия техникум допълнително. Първо слагаме чесънчето да замирише. Малко чесънчето да позамириши на хубаво и тогава ще сложим лук. Ще нарежем и малко зелен лучец. Пресен. Той придава някакъв по-особен аромат, разбира се. Това в градината, всичките продукти в градината ли си отглеждаш? От градината. Имаме една малка градинка, имаме една голяма градина, където произвеждам всичко.
Помага ли ти някой или сама се грижиш за всичко с дядо Бошко? Дядо Бошко ми помага. Децата от време на време и те идват да бират. Много одих, много чудови дох, ака ой дох обудима града. Там си видох чудо най-големо, там си видох лису умингюши. Аки коми и тропо суклуе, она може келнерица да е. Традиционно и автентично, типично граловско. И много песни, много други песни знам. Кой те учи? Трена от тетките ми. Лелите демек на мама, сестрите са тетки там. Интересен живот си имала. Много. Сега само да се върнем отново на гозбата. Започва да се усеща аромата на чесъна. Слагаме и зеления лучец, и той да се позапържи. Сега какво слагаме? Брашънцето ще сложиме. Мама слагаше, колкото сме хора, толкова с лъжици брашънце у кашата. Трябва хубаво да се запържи брашънцето, да се позачерви и тогава слагаме привата. И тя да се позадуши, водичката и... Някакви подправки. Да, да, зелени подправки. Освен градинка, домашни животни, гледате ли какво си произвеждате вкъщи? Домашни животни нямаме. Имам лозенце, произвеждане с дядо Бошко винце и ракийка. Да, лозето иска мутика, ама не седнал. Ракийка. Ама ние не можем седнали, оти трябва. Как приемаш местния фолклор? Все пак има така разлика в етнографските области, в начина на изпълнение. Аз обичам всички етнографски области и песните от цяла България. Особено автентичните песни. Харесвам автентичните певици. Вълкана Стоянова, Калинка Вълчева, Ева Георгиева, всичките тия. Интересни певици, които вече ги няма. Коя е най-любимата ти песен и можеш да я запееш във всеки един момент и която те изпълва с българско и с искрено чувство? Години, години. Усилни години. Можеш ли да ни запееш и нея? Мога. Години, години, усилни години, редом листи дошли или салдоме. Да видим сега лука, какви така, да, приятно. Сега ще сложим брашанцето. Ще сложим 4 лъжички брашанце. Да се зачерви. Не обичат каша децата. Сигурно смятат за твърдо обикновено или? Не знам, правих им и панирана куприва от същата. Така както се прави панирано с кашичка. Ма не я изядоха панираната. А пък кашата сама си я ядоха. Интересно.
коя рецепта ти е най-любима, така най-често с любов си я приготвяш? А, много са рецепти. Не, аз не я попарвам. Някои хора я попарват. Аз гледам да запазя всички хранителни свойства, защото като я попариш, желязото, нали, е тежко и пада на дъното. И не е много полезно. Тоест, вместо да... Да сме полезни с храната, да свърляме вредните съставки. Полезните съставки отиват в водата. Така. Се попари в привката. Ще налеем водичката. Колко водичка? Ще посолим. Ами много по. Топло ли трябва да бъде? Да. Ще по-бързо да завари, че децата чакат. Гладни, жадни, тичали цял ден, играли. Така. Сега разбъркваме, хубаво да стане хомогенно. Хубаво, да, да се разбие брашанцето. Лападена каша също се приготвя по този начин. Нали? Нашите българи, като са се придвижвали от изток на запад и са спирали там, където има зелени злакове, той се казва, където има ядливи треви. Какво друго обичаш да готвиш? Ами, месеце обичам да готвя. Готвя всякакви манджи, селски, градски. За празниците, примерно за Великден, какво ще сложиш на трапезата? Ако има агнешко, ще го опечем. С гарнитурка, ориз, дроб сърма, много обичам. Като че ли вече започва да става готова. Бързичко трябва да се бърка, за да може да се разбие. И силен потлон. Тази кашичка с какво може да си я хапнем като допълнение? И може да се натруши малко сиренце отгоре в чиниките. Може и яйчице да се разбие, да се обържи с кашичката. Но се оскъпява малко продукцията. И да, ако трябва да се купим, обикновено... след като има в градината. Да, ако има кокошки, ама нямам сега. На време гледахме. И мирише пролетно. Няма, сега ще сложим подправките, още повече ще замирише. Малко копърче. То му ходи копърчето. Малко черно пиперче. И червеното пиперче ще сложим това. Кажи, речи е готово и май може да слагаме масата. Може. Много ядяхме качамак. По един път, два пъти в седмицата качамак. С пръшки, с сиренце, с масълце. Като го наложи мама,
Да си изядеш пръстите. С домашно брашно? Домашно, царевично, да. Мелеха го на воденицата. То кажи речи на лъжичка брашънце, паничка водичка. Горе долу така се получи, аз го правя наоколо. И малко да опитаме на солчица. И това е. Челевта ще бъде нахранена. Челевта. Който иска с хляб, който иска с лъжицата без хляб. Копривената каша, уважаеми зрители, вече е готова. Да видим какво ни изготвиха. Мирише на копривена каша. Това е пролетно, вкусно, свежо. Пишете рецептата. Копривена каша. Необходими продукти. Копривени връхчета около 500 грама. Стар кормит лук 1 глава. Зелен лук 10 стръка. Брашно 4-5 супени лъжици. Сол 1 чайна лъжичка, олио 5-6 супени лъжици, черен пипер 1 щипка, червен пипер 1 чайна лъжичка, магданоз, копър, джоджен на вкус. Надявам се, че след всичко видяно и научено днес сте останали доволни. Ще си позволя само да допълня, че ако искате да разполагате с коприва през цялата година, наберете си я през пролетта и я изсушете на проветриво място. След това може да я ползвате за чай или да я използвате като подправка за макаронени изделия, като добавка към салати или крем супи. Това е за днес. Остана само време за един финален танц. Гледайте ни и следващата седмица, приятели!